Недялкова и днес искам да поговорим за една тема, която мен лично много ме вълнува, защото това е определящо за успеха на цялото лечение, а именно как да задържим резултата, който сме постигнали. За жалост, ортодонското лечение не прилича на пластичната хирургия, където може да идете да си оперирате носа и вече това си ви е вашия нос, няма нужда да правите нищо по въпроса. Ортодонското лечение повече прилича на фитнеса. Вие сте тренирали с фитнес треньор, ортодонтът и вече сте мускулисти, красиви, перфектни, но не става да се върнете към стария си начин на живот и да започнете да ядете бисквити и шоколади. Трябва някаква грижа. Същото и с ортодонското лечение. Зъбите са в много динамична част от човешкото тяло, а именно устата. В устата говорим, дъвчем, отхапваме, преглъщаме. Това са много важни функции и промяна във всяка една от тези функции може да доведе до преместване на зъбите. Нали си представяте, че, например, ако поради някаква причина, кариес, травма, инцидент, загубите някой зъб, зъбите околните ще се разместят, ако нищо не ги държи и не вземете мерки. Ако в някакъв момент от вашия живот започнете да скърцате или стискате с зъби през нощта, това също ще се отрази на позицията на зъбите. Ако се направи една, примерно, висока пломба или се здобиете с някакъв навик, който не трябва да имате, например, да дъвчете химикал или нещо друго, това може да доведе до преместване на зъбите. Както целият организъм остарява, така и зъбите остаряват и се променят. На малките деца зъбките са хубавки с едни такива много симпатични триончета накрая, а на възрастните хора много често са изтрити. Така че тези хора по телевизията, които вие харесвате и с перфектни зъби, бели, красиви и подредени, те за да ги поддържат такива, ако са естествени, разбира се, правят нещо, за да ги запазят на това място всеки ден. Това е ретенцията или задръжката на резултата. Ретенцията се прави с ретайнер. Ретайнера е дума, която е навлязла в български език от английския и значи задръжка. Ако беше на български, ще да се нарича задръжник. И сега да кажем защо ние толкова години сме се лекували и накрая пак нещо трябва да правим. Не приключва ли вече това лечение толкова години мъки? Не, защото това, което ние сме направили, особено ако пациентът е възрастен, а не дете, то е нещо, което ние правим срещу природата. Природата е казала, ти ще имаш криви зъби или ти ще имаш тесни дъги. И ние сме казали, не, ще ги подредим, всичко ще бъде както трябва. Но си представете, река Марица тече, дори всички хора в България да изчезнат, на река Марица ние не й трябва. Природата, каквото си е решила, тя си го прави и няма никакви проблеми. Но, например, нашите язовири. Не можеш да сложиш един язовир, да го построиш и да го зарежеш, нали? Трябва това нещо, което човекът е направил, да се грижи за него, защото иначе ще се разруши. Язовирите имат кабинки, имат си пазач, следят нивото на водата, когато е нужно отпускат, добавят и така. Същото нещо е и с зъбите. Природно, вие, ако, особено пак казвам, ако става въпрос за възрастен пациент, тогава са още по-нестабилни резултатите. Ако природно вие сте с криви зъби, тесни дъги или с проблем с захапката, трябва да положите някакви грижи накрая и трябва да приемете, че това е част от лечението и ако не желаете да положите тези минимални грижи, по-добре да не започвате, защото това ще бъде загуба на време, ресурси и много ядове. Ако можех и аз и всички мои колеги, нямаше да искаме от вас да правите каквото и да е, за да задържате резултата. Но за жалост това е неприятната реалност. Аз се бодисвам в червено от 18 годишна възраст и моята коса все още не е благоволила да започне да расте червена, въпреки че толкова пари съм дала за боя за коса и време съм се бодисвала. Просто това, което човекът е създал, има нужда от грижа и това, което препоръчвам на моите пациенти е да погледнат по-философски на въпроса. Ретайнерите, които после ще покажа как изглеждат, не са толкова голям ангажимент. Те са като пижама за зъбите, си го представете. Нещо, което слагате само докато спите и не би трябвало да отнема повече от 3 секунди. Просто трябва да сте с правилната настройка, която ако липсва, нещата не се получават. Ретайнера, най-често това, което ние даваме, особено за горната челюст, е такава прозрачна шина. Тази шина седи в шкафа, вие си измивате зъбите, слагате си го на зъбите, лягате да спи. В повечето случаи това нещо не се вижда. Сутринта ставате, махате го, измивате го в шкафа, го прибирате и това е целият ангажимент. Сигурно не трае повече от 10 секунди. Но ако човек е негативно настроен към цялото занимание, естествено, че ще му тежи. Но ако се замислим, много неща в човешкия живот са така малко или много досадни.
не сме седнали да се оплакваме, сега какво, аз до кога трябва да си обувам обувки, като излизам навън? Вече колко години аз обувки си обувам и в един момент няма ли да може без обувки да излизам навън? Може да излезеш без обувки, ако може да понесеш последствията на това да вървиш без обувки. Така че, да, може да не си носиш ретайнера, ако може да понесеш последствията, това време и усилия да е било напълно безсмислено, което аз лично не бих желала да е така. Така че не е голям ангажимент, не е трудно, не е сложно и не боли, просто всички си приемаме съдбата. Зъбите имат нужда от грижа, красотата има нужда от грижа. Сега ще разгледаме различните видове ретайнери. Ретайнерите са апаратът, който се грижи вашите зъби да не се върнат на старата позиция. Най-класическия ретайнер, който имаме, е този, който е тип лингвална пластинка, скоби, шини, телчета, в зависимост от коя част на България сте, може да го наричате по различен начин, но изглежда ето така горе-долу, само че е без винта. Това е много здрав ретайнер, който може да изкара с вас сигурно 10 години, но в последните години става все по-малко популярен сред пациентите, защото външният му вид не е толкова симпатичен. Няма какво да се лъжем. Това телче е малко ретро и въпреки, че е здрав и устойчив, много пациенти не го искат и не го и носят. Затова той е останал малко на заден фон. Втория вид ретайнер са вакуумформованите шини, които най-често поставям в моята практика. Те изглеждат така, те са прозрачни и приличат на лайнери. Някои пациенти така ги наричат, няма значение. Името, важното е да се носят редовно. Те са почти невидими, слагат се вечер, след като човек се измие зъбите, спи с тях, сутринта ги сваля и ги прибира в шкафа, което ги прави много лесно поносими за пациента и предпочитани. Но имат минуса, че тяхният живот не е толкова дълъг, колкото на пластмасовите и телени апарати, които показах преди малко. Все пак това е по-финна пластмаса, която особено ако пациента през нощта има вредния навик да скърца и стиска зъби, може да го напука или увреди по някакъв начин и горе-долу на година и половина-две е хубаво да се прави нов. Но те имат големия плюс, че много плътно и финно държат зъбите на правилната позиция, когато са добре изработени. Третия вид ретайнер е такъв, който не може да се маха. Това са ретайнерите, които ние залепваме зад зъбите и най-често ги поставяме от кучешки до кучешки на долната челюст, защото захапката в края на лечението по някой път не позволява да се сложи такъв в горната челюст и пречи на пациента. Тези ретайнери, честно казано, имам смесени чувства за тях, защото когато работят са страхотни, но когато направят авария, особено в случай, че пациента не разбере, че такова нещо се случва, е много неприятно. Тези ретайнери, те както брекетите се залепват, така и една тънка метална нишка се залепва зад зъбите. И е хубаво пациента малко или много да продължи да се съобразява какво яде след края на лечението, което е първия минус, че трябва да не се отхапват някакви много твърди неща с предните зъби, защото може да се отлепи. И втория минус е, че в някои случаи пациента даже не разбира, че ретайнера се е отлепил от някой зъб. И тази авария става видима чак когато, примерно, съответния зъб се изкриви. И идва тук и казва, аз слагам си горния ретайнер, а долу не знам защо така се случи. И тогава откриваме, че лепилото седи плътно към зъба, всичко изглежда наред, но де-факто се е отделило и само там си седи и никаква работа не върши. Това е много неприятно и разочароващо, защото де-факто пациента няма вина. Той не се очаква от вас да си проверявате ретайнерите залепени ли са, така да си ги тествате вечер и трудно ще разберете, а пък в края на крещата е много разочароващо да има с какъвто и да е рецидив. Така че аз предпочитам, ако долу се слага такъв залепен ретайнер, все пак отгоре да си сложа един пластмасов такъв, за да съм сигурна, че такива неприятни инциденти няма да има. Защото ако има такива случки, приключваме лечение, пациента заминава за Англия за 3 месеца и не си взима ретайнер. В такъв случай разбира се, че зъбите ще се изкриват. Той е информиран, че трябва да се носи ретайнер. Той знае, че си го е забравил в България, никой не му го е пратил към Англия и сега няма какво да бъде неприятно изненадан, че има проблем. И
Тоест, той може да си вземе информираното решение. Докато ако е залепен ретайнера, пациента може да е с концепцията, че е напълно изряден и да има такъв неприятен момент. Така че няма идеален ретайнер, но може да полагаме старание и нещата да бъдат все пак окей. Моите пациенти знаят, че аз съм малко Мара подробната и обичам да се обяснявам и да ги тероризирам с допълнителни материали. Като сложим брекетите, им давам листове с обяснения, пращам им по Viber разни статии, които искам да прочитат. Сега вече не знам дали ги четат, надявам се като го направя на видео, поне видеото да гледат. И в кабинета съм направила папки, които съм оставила тук, там и на разни ключови места, с надеждата те да се информират, защото за мен това е много, много важно. Колкото по-информиран е човек, толкова по-добър съюзник може да бъде в хода на това лечение. Така че тук в моята папка, най-накрая, където съм си сложила обясненията за ретайнерите, съм сложила една снимка, която много харесвам, на принц Уилям. Това е папарашка снимка, където е хванат, той вече си е възрастен, може би към 30-35 годишна възраст принца, е хванат неговия долен залепен ретайнер. Така че, казвам на моите пациенти, скъпи пациенти, вие се лекувате в Пловдив или в Пазарджик. Принц Уилям сигурно са събрали 10 най-добри ортодонти, не в България, в целия свят да го лекуват. И въпреки това принцът си носи ретайнера, въпреки че са минали поне 15-20 години след края на ортодонското му лечение. Ако принц Уилям не може да си позволи да не си носи ретайнера, вие също. Зъбите, за жалост, си имат собствено мнение и нито моята добра воля може да направи нещо, нито вашият оптимизъм. Не дейте да рискувате да си загубите резултата. Да, може би един от 10 пациента няма да си носи ретайнера и няма да има никакви последствия за това. Периодично се появява някой на контролен преглед, аз му казвам къде ти е ретайнера, той каза, ами аз го носих 2 седмици и след това си как он ми се занимава с това. И няма никакъв проблем. Зъбите са както в деня, в който сме махнали брекети. Да, но вие ще разберете по трудния начин дали сте от групата, където зъбите им мърдат или зъбите им не мърдат. Цената и рискът е твърде висок, не си заслужава. Пак казвам, моля ви, носете си ретайнерите.